Здравейте на всички, както знаете и уважаеми зрители. Аз съм до 40 поста от този бабка идва от там. Не, дебате изобщо не ме занимай тук. Не. О, край. Това бата ме уби. Убиха ме. Край. И тук с това бата. Уби ме. Добре, това е втория опит. Само тук имаше батерии. О, Мори. Аз помня. Мори. Колко ти говори? Малко съм допуснал на смях. Моето става дано. Не изкочи, защото това ще е много уча. Тук. Нали тук за генератора. От тук в уста. Съжалявам, че чувате чак такива глупости. Това ми е просто самия телевизор. Нали, понеже аз гледам на битви комеди някои смешки, ама без глупости. Както да кажем семейството на история, така нещо. Играчи, новите съседи, такива гледам. Тук телевизора ми поставя някакви глупости. Добре, натискаме на това. И да, тук под леглото правим някаква мушка. Мушка правим с това момче. Много беше гадно, кога ни убиха. Охо, там има модели. Сега приготви се бати с нямат ефир. Чак се легло с колата всичко. Влезнем. О, изпусна го. Бацо би си някакви обувки тук. Тиле така. Вика, че тук имало духове. Да, има иначе наистина духове. Видяхме тия батерии, вземаме ги, благодаря. То ви казвам, не мога чак да си почешем ухото. Тук влизаме, влизаме в шкафчето. Леле. Снима готов ефир, направихме една снимка за Фейсбук и ще сложите на това с баца един лайк. Тут тръгнали? Сигурно.
Сега трябва да отиваме да дръпнем на ръчка. Не, то ме видя. Добре, тук правим една мушка. Така, чао моите момче. Радвам се, че най-накрая поне се разделихме с те. Защото като така бат, че не си пасаме, значи разбираш ли, значи не си пасаме, бат. Чакайте, искам да погледна нещо в документите. Така. Добре. Добре. Сега сме 2013 година. Тая камерка сигурно е за 2015. А сега сме 2016, преди една година е тази камера. Добре, слагаме реактивните очила само за бацата, като у нас. You know, thanks, Shadow X и така нататък. Hello, доктор. Ама аз не съм доктор, бе, баца, разбираш ли? Съжалявам, ето усилих. Усилих звука. Баца, защото имаш такива сериозни желания към мен, бе. Разбираш ли, аз не съм обратен. Ти има и връзки с други мъже тук. Ама аз определено не съм за тея, разбираш. Що музиката е са толкова напрегната. Точно така. Така няма никой. Трябва да измисля някакъв начин, къде да стигне там, виждате къде се отива. Значи ще го изчакам, ще го изчакам те така, но той да тръгне на там. О, и така също става. Къде съм? Къде съм аз? Е големият въпрос.
Това винаги ме плаши. Точно така, баца, ако тук са кенефите, пусни една вода с коя? Тук няма никой, само аз съм го охранявам. О. Това вече с батериите почва да не ми харесва. Защото имаме малко батерионен. И това почва малко аменери. Добре, то няма... Добре. О, батерия за мен, мерси. Що така се чудиш? Баца, ако можеш малко така да се успокоиш. Спиен ще набирам. Нали? Успокоиш. И добре, само да пусна това. И добре, здравейте зрители, това беше всичко от този епизод. Аз бях Донал 4. Надявам се този епизод да ви харесал. Ако ви е харесал, сложете му лайк и се абонирайте към мен. И чао, чао!